Здравейте, уважаеми зрители. Вие гледате Имате думата. Аз съм Александър Владимиров. Днес ще си говорим по една тема, която касае или поне запали публично пространство последните няколко дни, може би седмица. Всъщност една тема става про за приватизацията. Една тема, която касае всички нас и до която много сме говорили през всички тези години на така наречения преход. Общо взето приватизацията се превърна в една от емблемите на прехода. Много често обаче я свързваме с някакви негативни чувства. Та именно покрай тая приватизация сега виждате и че целият политически елит и политическата класа в България, Народното събрание особено, се тресе именно по тази тема, за да си изясним какво всъщност се случва, добре ли е, зле ли е, кой е виновен, кой не е виновен, има ли проблем, няма ли проблем и всички тези неща, които предполагам на част от вас вече си им е до гуша дошло да ги слушат, признавам си и на мен до някъде, но пък истината трябва да бъде казвана. Затова съм поканил Стойчо Стоянов, главен редактор на Фактор БГ. Здравейте, добре дошъл. Здравейте. Радвам се ми гостувате. Господин Стоянов, не случайно пожелах да си говорим по тази тема с вас, защото вие следите изкъсо и тази тема. Публикувахте доста неща, които са свързани и с документи, и с интервюта, и анализи, и така нататък, но тая цялата сага, преди да влезем по същество, тая цялата сага наистина, понеже при малко го казах, дали по някакъв начин не започна вече да ни омръзва като общество, да си говорим колко вече, почти 30 години едно и също. Ами вижте, сагата с приватизацията нормално е да почне да омръзва, но тя безспорно ще се превърне като нещо, като сагата с досиетата. Хем ни омръзва, но хем искаме да знаем истината. Хем искаме този период, да, хем искаме този период и основните играчи да бъдат осветени. Както искаме да знаем всички чингета, които са мърсували по времето на комунизма, така искаме да знаем и играчите, видните и задкулисните, които са участвали в приватизацията и които, вие казахте, тя се превърна по някакъв начин в емблема на прехода, дори се превърна в мръсна дума, бих казал, а в действителност приватизацията е един икономически инструмент, който е свързан с десни политики, с по-малко държава и всъщност той е натварен с много позитивен заряд. Но при нас се случи точно обратното. Приватизацията се превърна в мръсна дума, защото имаше страшно много нечестни, подмолни, задкулисни сделки. И нормално е обществото да иска да знае, колкото и да му втръсва тая тема, да знае как се е случило всичко. Как едни хора легнаха бедни, а се събудиха милионери. Назначени милионери. Добре, но това и предния път, когато си говорихме с вас, това има отношение наистина и към въпроса с ченгетата на разговорен език. Ами той има отношение, защото ченгетата бяха движеща сила и в приватизацията. Те са изобщо движеща сила в целия така посткомунистически период, в целия период на прехода. Добре, в крайна сметка обаче като общество останахме цялостната ни нагласа към приватизацията по принцип, заради това, че много често тя беше извършвана по не много регламентирани и не много справедливи начини, не много и законни на моменти. Поради тая причина цялостното усещане на нас като общество към приватизацията, към процеса на приватизация остана негативно. Това го показват всички данни, включително всички изследвания, които се правят напоследък. Над 80% от хората смятат, че абсолютно незаконна е била приватизацията по времето на прехода. Защо обаче това? Кой първо носи вината за това? Кой носи вината за това, че обществото остана с впечатлението, че приватизацията е нещо лошо, при все, че всички развити големи държави, западни, така функционират, пък на тях едва ли не им завиждаме за това какъв добър стандарт имат? Вижте, защото при нас приватизацията се случи по лошия начин. По лошия начин се случи, защото държавата беше обсебена от самото начало на прехода, както казах и от чингета, и от хора от комунистическата номенклатура, които се бяха проверяли по министерства, по агенции, по държавните ведомства и учреждения, в политическите централи и дърпаха всъщност конците на този процес. Обществото остава с тази негативна нагласа, защото в края на краищата от приватизацията се очакваше, т.е. от тази държавна собственост, която беше генерирана в продължение на 45 години и която е създавана с труда на нашите и бащи, и дядовци, и баби, а и на самите нас, в края на краищата обществото не получи нищо. Влязаха кешово някъде под 30% реални пари.
от това, което са раздържими. А в същото време много хора, неоснователно, станаха милионери, милиардери. Добре, значи по-скоро вина, казвате, вие имат политиците и те, които са управлявали всичкият този процес. Безспорно политиците. Значи политиците, политическите партии, които са управлявали и са имали водеща роля през това време, трябва открито да поемат своята вина и да я признаят. Естествено, имаше и доста обективни фактори, които попречиха тази приватизация да бъде добра наистина, защото в края на краищата трябва да си дадем сметка, че ние живеехме с един мит, че имаме едва ли не някаква супер развита икономика по времето на социализма, че 89-та година не заварва с някакви страшно добри конкурентоспособни предприятия. А в същото време това е един от митовете и създаден от комунистическата пропаганда последните години на Живковия режим. Цялата ни икономика беше в един колапс. Имахме предприятия мастодонти, които не произвеждаха нищо или произвеждаха страшно некачествена продукция, която на чуждите пазари не можеше да намери никакъв прием. Ние не трябва да се бъркаме с това, че за необятните съветски пазари потъваха и развалените ни домати и консерви и така нататък и да мислим, че това се е случило на всички пазари. Ние не бяхме на световните пазари. Това е истината. Имахме неконкурентна промишленост и индустрия изобщо. Добре, но всички, аз останам с впечатление, че не всички политици се отнасят към нея днешен с негативно чувство към приватизацията. Да, може би всички знаят и си признават, че е имало така, лоши моменти, нечисти практики по време на тази приватизация, но част от разумните хора в политиката не отричат приватизацията като един от най-важните моменти в нашата история. Защо обаче други продължават да твърдят, че заради това, че е била лошо направена, изобщо не е трябвало да се случва приватизацията, едва ли не? Вижте, аз само искам да се върна към това, което казвате, че не всички отричат приватизацията. Тя наистина трябваше да се случи. Ако трябва да сме обективни, включително това беше част и от споразуменията с Международния валутен фонд 97-ма година, след като дойде правителството на Костов за стабилизиране на лева и изобщо на банковата система в България. Така че това беше едно от условията, които ние трябваше да изпълним. И нормално беше приватизацията да се случи. Оттам нататък друг е проблема, че тя не се случи, защото беше замислена в партийни централи и по други номенклатурни офиси. По-скоро в една партийна централа. Да, или в една партийна централа. Но що се отнася до политиците? Кои са политиците, които казват, че приватизацията не е трябвало да има? И това са левите политици. Значи, предимно това са БСП. Те, ако си спомнете, и на времето, когато започна приватизацията, те бяха най-големите и противници. През целият този период, около 20 години, те непрекъснато тръбят и говорят, че приватизацията е била бандитска, грабителска, мафиотска и така нататък. Но ако обърнем нещата по друг начин, ако направим един анализ кой приватизира и какво се приватизира, ще видите, че над 80% от приватизаторите, това са хора свързани с комунистическата номенклатура, с деца или роднини на кръга около Политбюро и ЦК на БКП, и основно ченгета от ДС. В останалите 80% може би има някъде около 10% чисти работническо-менеджерски приватизационни сделки, но другите сделки също са свързани или за тях стоят поставени лица пак от тая номенклатура, която държи другите 80%. Така че в края на краища тези, които най-много говорят, че приватизацията не е трябвало да се случва, парите отидаха в и активите държавните отидаха в тяхните джобове. Добре, аз понеже виждам тук и на кадрите, виждам документи Техноимпекс, Корнелия Нинова и така нататък, тая сага цялата около нея. Тя не е ли точно такъв пример? Значи тази сага с Корнелия Нинова, те колкото от БСП да се опитват и самата тя да я омалуважават, да говорят, че това била една чиста сделка, това е може би един от най-емблематичните случаи на разбойническа приватизация. На разбойническа приватизация. И ще ви кажа, няколко са така опорните точки, нали, въз основа на които може да се гради това становище. Първо, тази приватизация не е извършена, примерно, тя е извършена чрез преговори с потенциален купувач. Тоест, набелязва се един потенциален купувач, нали, решава се чисто номенклатурно, нали, или административно в съответното министерство, че с него ще преговаряме, а не примерно с мен или с вас, които предлагаме по-добра цена, тоест да бъде на търг, да бъде на пазарен принцип. Така, ето ви първия момент как е извършена тази приватизация. След това, погледнете оттам нататък какво се случва. Тези хора плащат за това предприятие Техноимпекс едва 70 000 долара на два транша.
от цената, която е обявена за приватизация. На следващата година изплащат предприятието, но с компенсаторки. Ако си спомняте, компенсаторките бяха паднали до 13 стотинки, до 26 стотинки. 35-36 стотинки беше една от най-добрите цени за компенсаторките. Тоест за жълти стотинки те са изкупили това предприятие. От друга страна, на три пъти са им правени анекси от Министерството на икономиката за инвестициите, които те трябва да направят след приватизацията, което е един много важен момент в приватизационната сделка. И тези инвестиции накрая са намалени до 300 000 лева. До 300 милиона лева. Което е едно абсолютно нищо. Освен това, вземете факта, че примерно две седмици преди Нинова и компания да приватизират това външно търговско дружество, по неговите сметки е имало активи, финансови и материални за около 3 милиона лева, като доминирани 3 милиона лева. Нали? Това са от сегашните. В същото време, те го купуват за 70 хиляди долара. Нали? Това е кон за кокошка просто приватизация. Къде е моралната страна в тази приватизация? Тоест за 70 хиляди долара си купуваш предприятие, което разполага за 70 и айде още са изплатили милион. Около 70, да кажем за около 150 хиляди долара всичко платено за това предприятие. Те са придобили активи, включително огромни терени в чужди държави, етажна собственост в центъра на София, нали? И чисти пари, и чисти пари като над 1 800 000 са били валутни лева. Говорим за долари. Ето, всеки може да си направи сметката. И ако това е честно и морално и почтено, нали, окей. След това, вижте, има един друг много интересен момент. Корнелия Нинова 97-ма година става шеф на Техноимпекс. На Техноимпорт импорт после става шеф на борда на директорите, влиза в друго търговско дружество. Външно търговско. Мъжът и пък само няколко месеца по-късно става шеф на Минерал Импекс. Нали, също друго външно търговско дружество. През това време в България са оперирали така читаво, нали, и са работили ефективно около 10-ти такива дружества. Тоест около 30% от управлението на външно-търговските дружества е в една фамилия, в едно семейство. И той не случайно, затова Антон Тодоров ги нарича семейство импексови, нали, така с съответната доза ирония. Не, не може ли да предположим, че просто са кадърни хора, читави хора, може ли са просто много добри професионалисти? Можем да го допустим това и това е нормалното. Точно такива хора трябваше да влядат. Трябваше да влядат истински менеджери. Но в случая, специално с Корнелия Нинова, тя не е такъв случай. Защо какво е правила преди да стане менеджер? Какво е правила? Значи, тя, примерно, след като завършва университет, около 4-5 години е работила и след това попада в Техноимпекс изведнъж. Тя няма нито опита, нито квалификацията, нито се е занимавала с външно-търговска дейност, нали? Тя е просто един посочен човек, един избран човек, който да свърши определена операция и определена сделка. Сега, тук има един много интересен момент. Откъде намират толкова пари, за да си го закупи? Значи не само парите, как я намират изобщо? Тук има също един интересен момент. Има някакви спекулации, че едва ли не тя е избор на Костов. Интерес на истината, Иван Костов няма никаква представа за нея. Той оставя, примерно, такива назначения на по-ниски нива. И човека, който е вкарва в Техноимпекс, нали? Това е Александър Тасев. Той по това време... Заместник-министър на икономиката. Точно така. Заместник-министър на икономиката при Валио Василев. Той беше министър. С Корнелия Нинова те са засекли две години по-рано в Софийска община. Оттам им е връзката, оттам се познават. Така всъщност тя попада в това предприятие. И дава възможност да приватизира. Но другия въпрос, който вие задавате, нали... Откъде намират дори тези пари, като си спомним, че по това време пенсиите бяха спаднали до 3, до 5 лева, заплатите нормални на чиновниците бяха около 10 лева. Макар че тя сега каза, че не си спомня точно дава ли ги, ги дава... Ами то още по-страшно. Как можеш да не си спомнеш, ако не си ги дал, как си станал собственик? Като си купил нещо, ли си го платил? Как си станал собственик? То още по-страшно. Тя просто така се увъртоли в едни лъжи, в едни обяснения. Това изненадва ли? Не ме изненадва, защото така нейният стил е общо взето такъв. Тя пусне някаква бомба, някакъв фойерверк и след това като вземе да се обяснява и потъва в някакви лъжи, в някакви измами, в някакви... Само преди да продължим да сгубим картината. Значи, какво имаме до тук? Има госпожа Нинова без никакъв опит, без никакви менеджерски години зад гърба си. Изведнъж, не знайно откъде... И получава 33%. Тя с най-голям дял от всички. Става мажоритарен собственик, да, на акции в едно голямо дружество, което за
го купува за 70 хиляди долара, пък то притежава няколко милиона активи. Реални. Това се случва, когато на власт е синьо правителство. Тя има някакви, казвате вие, близки отношения с замминистър в син кабинет. По-късно тя става заместник министър на икономиката в ляво правителство, уволняват я за корупция, сега става лидер на социалистическата партия, която през всичкото това време обяснява, че приватизацията е нещо лошо. Това някак си... И я заклеймява. Не, това някак си не налива ли още вода в мелницата на усещането на хората, че приватизацията въобще е нещо мръсно? Защото това са изключително непоследователни действия и непоследователни факти, които се нареждали. Вижте, тази история с Корнелия Нинова просто доувъргаля приватизацията в калта и в помията на прехода. Ако това беше една нормална държава и ако това беше един нормален европейски политически лидер, защото тя много претендира, че е лидер на европейска левица, само заради този скандал около Техноимпекс, тя трябваше да си подаде оставката и да си тръгне. Само заради този скандал. Но вижте, забележете нещо много интересно. Кои хора излизат в момента да адвокатстват на Корнелия Нинова, да я защитават от нейната партия? Това са хора като Таско Ерменков, примерно Славчо Велков, Зафиров и други лица, които случайно попаднали в този парламент. Лица, които тя вкара. Лично тя е ходатайствала за тяхното влизане, нали? И всъщност тя е ракетата носител, за да влязат в парламента и да се окажат изобщо в изборните листи на БСП. Но другите, старите играчи, забележете, един от тях да е излезал да говори в защита на Нинова, да обяснява, че приватизацията е чиста, че всичко е точно и спокойно. Аз съм говорил с депутати от БСП, от така по-старото поколение, и те с доста насмешка и ирония гледат на всичко това, което се случва, и на тях им е ясно какво е правила Нинова и каква е била приватизацията. И за това те мълчат и не говорят, ако ви прави впечатление. Това и между другото интересно не се ами анализирайте го, вижте кои излизат. Всеки ден тя пуска и не и същи. Например, една Елена Йончева, която тя вкара в парламента, тя обаче е така доста по-обладяна и хитра. И разбира нещата за какво става дума. Ето, например, тя не излиза, дума не продумва. Между другото, той Станишев ни дума не продумал по време на изборите. И сега дума не казва по отношение на това. Представиш Станишев беше човека, който я уволни, за да се мнение. Уволния, да, но представиш е малко по-различно. Така, ако го наблюдаваме, той съвсем не е излязъл от играта. Говоря за играта в България, на социалистите. Понеже го казвате, да ви задам така директно въпрос. Очаквате ли, че след като му изтече мандата в ПЕС, той ще търси вратички, пътища, пътеки, магистрали да се върне като... Значи не само очаквам, аз така разчитам и виждам знаци, че той работи в тая посока. Той работи в посоката в България, неговия имидж да е добър, неговия авторитет да не е западнал. Да, направи няколко големи събития. Няколко големи събития, така форуми, аналитични, и мисля, че той си пустил и си подготвя така меко кацане в България след... Като му изтече мандата в ПЕС. Да. И съвсем не смята да се оттегли да се занимава с нещо друго, а по-скоро го виждам като човек, който има сериозни интереси за връщане в БСП. Политика. В политиката и в БСП специално. Добре, само че... Той си тръгна неудовлетворен от БСП. Ако си спомняте. Да, общо взето, тогава имаше, не знам, наши зрители си спомнят, имаше доста сериозни скандали. Скандали, Първанов БСП, напусна, но, да кажем, че провала на тройната коалиция. Отиването му на поста, председател на ПЕС, да, го и на правителството на Орешарски, ако си спомняте, нали? Да. Обаче, някакси аз оставам с усещането, че българската политика, 30 години след като уж се случиха някакви промени, почти 30 години, продължава да се върти около всички теми, свързани с времето преди и малко след настъпването на промените. Продължаваме си говорим за чингета, продължаваме си говорим за приватизация, продължава да няма морал, което е много странно, защото БСП са хората, които непрекъснато говорят за морал. И всички, между другото, тук в момента да припомня, че всички случаи до сега, които искаха оставки на... И когато говорим за Антон Тодоров, и когато говорим за Дилян Добрев, и когато за всички тия хора, на които искаха оставките, и Главчев и така нататък, те непрекъснато изтъкваха на преден план морала, не толкова, че незаконно, а морално. Само, че сега Корнелия Нинова вади някакви листя, от другата страна депутати от ГЕРБ вадят други документи и така нататък. Няма значение, но хората малко се пообъркаха сега последно, има ли, няма ли нарушение, но тук не излиза ли пак въпроса, а морално ли е?
Защото тя казва, нищо незаконно няма, а прокуратурата ме провери, няма незаконно. А морално вижте, е. БСП, БСП още след смяната на името, т.е. като се трансформираха от БКП в БСП, те са така уникални лицемери. Та част от това тяхно лицемерие е и играта с морала. Те се опитват винаги да бъдат съдници, да раздават правда. Но ето го конкретния случай. Значи, когато приватизират БСП и тяхни хора, е морално. Приватизацията е чиста, тя е законна, нормална, добра. Как ще е морална? Който за 70 хиляди си купуваш нещо, което струва няколко милиона. Ама чуйте ги, това са хората на БСП, които излизат всяка вечер по телевизията и обясняват как преминува всичко е чисто. Нали? Те хора ще застанат утре пред избирателите си. Аз не знам тяхните избиратели говорят ли с депутатите си, говорят ли с хората, които са излъчили в парламента. Не ги ли питат? Тук става въпрос за някакъв или сгрешен морал, или още по-страшното, че се изправяме пред хора, които са събрани в една политическа партия и общност, които не правят разлика между добро и лошо. Това е страшно. Правят. Очевидно правят. Добро е всичко, което те правят, лошо е всичко, което правят другите. Дали то наистина е добро? Или е просто някаква пропаганда? Това е пропаганда на доброто. Но дали реално там стои нещо добро? Аз не мога да кажа, че тая приватизационна сделка на Корнелия Нинова, това е сделка, емблема на разбойническата приватизация. Емблема. Като турим тук и чисто моралния момент, как един човек, който влиза в една синя власт, приватизира, започва кариерата си като капиталист, нали? Защото тя реално, чрез тази сделка, тя става капиталист, Корнелия Нинова. На пазарен принцип. На пазарен принцип. Ма не е на пазарен, а е чрез потенциален купувач. Нали? Тя е избран, тя е назначен капиталист. Тя от те е назначените капиталисти. Става капиталист, след това разкешва каквото може, изчиства дружеството. Къде е в момента това дружество? Някой пита ли се? Какво е станало с това дружество? Не, разкешено е, разпродадено е всичко от него. Всеки си е турил част от активите му в джоба си, едни по-малко, други повече. Има задкулисни играчи, които също са се облажили, нали? И изведнъж госпожата разпродава всичко, отказва се от дружеството, не иска вече да бъде капиталист млад и решава да бъде социалист, да бъде човек на държавна хранилка, става заместник министър и почва да говори за равенство, за солидарност и за каквото искате. И за любов към Русия. Това не е лицемерие. Това е цинизъм. Това е дори цинизъм. Това е цинизъм. Лицемерие е малко вече да се каже за поведението на госпожа Нинова, нали? Много тъжна констатация и мисля, че в БСП има така доста сериозни настроения. Въпреки, че показват пред обществото и пред медиите някакво единство, но вътре текат доста тежки процеси. И Корнелия, да, и Корнелия Нинова, която така нема доблестта сама да си тръгне след този скандал. Дали моралното беше това, тъй като тя говори непрекъснато за морал. Моралното беше да стане и да си тръгне след разкритията за тази приватизация и след цялото и увъртоване в опита да обясни как всичко било законно, честно и почтено и дори морално. За съжаление, ни остана да говорим по още една тема, която трябваше да си говорим от вчера, драмата с СРС-тата в парламента и така нататък, но това да кажем, че още една поредна тема, която по-скоро... Това е част от това цялото. Част от това цялото, което те кара да се отбуснеш от български политически живот. И тя също, ако и видите генезиса на тази тема, тя започва още от 90-та години, нали? Но запазвам си правото да ви поканя отново, за да говорим пък по тази тема, защото и там също има какво да кажем. Предполагам, че и нашите зрители има какво да кажат. За съжаление, днес ни остана време да ги чуем. Това беше от нас, уважаеми зрители. Благодаря много на Стой Костоянов, главен редактор на Фактор БГ. Благодаря и на вас. Останете с централната емисия новини на канал 3. Ще си им отново утре в 17.30 в ефира нашето предаване.